Първо поздрав до емисията, до гледачите, до всички изселеници, що не гледат. Така. Всеки чуе ме на номера, на Менска, това е за моят роден край. Това е песен за кривогащани и ви поздравам всички кривогащанци, къде да се. Поздрав до них, повелете. Самиот крај на денешното издание на емисијата и